Заедно с мамутите, саблезъбите котки винаги са се смятали за най-известните представители на мегафауната, големите бозайници от епохата на Плейстоцена. Палеонтолозите са ги определяли като древни животни, сред които е имало и много други видове. Те са били част от хищническата машина на смъртта. Те са били с изразителни саблезъби зъби. Саблезъбите тигри са живеели в Северна и Южна Америка преди около 2 милиона и половина години. Тези хищници са били силни и мускулисти, с дължина до 3 метра и къса опашка. Теглото им е варирало между 55 и 400 кг. В зависимост от вида, те по-скоро са приличали на съвременните ягуари. Характерен белег за тях е била мускулната шия и развитите им зъби в горната челюст. Интересното е, че долната челюст на тези котки е можело да се движи само вертикално, но горната челюст е имала удивително голяма подвижност. Те са могли да отварят устата си до 120 градуса. Техните зъби в горната челюст са достигали до около 30 см. Този разнообразен комплект от адаптации са ги направили ефективни хищници в своето местообитание. Обаче има едно голямо но. Учените са стигнали до заключението, че основното оръжие, с което са били оборудвани саблезъбите котки, не е било силата на захапване и предизните характеристики на поведението им, а в действителност те са нямали врагове в своето естествено местообитание, освен ако не са били изправени пред неизбежна необходимост. Пазили са се от нападения от страна на хищни гигантски птици, които са били известна заплаха за тези диви животни. Това можело да се дължи на това, че древните хора вероятно са ловели саблезъбите с различни хитри капани. Например, са използвали смола, която са лепили и са ги улавили. Мнозина от тях са били пометени и умрели поради собственият си вид в борбата за лидерство, в гордостта или в битката с непознатите конкуренти. Тези големи котки са живели по начин подобен на съвременните лъвове. Според някои зоолози, излизали са на лов, особено женските, които са били отговорни за храненето на цялото семейство. Струва се да се изучават анатомичните и физиологичните особености на изчезналия вид. Учените смятат, че те атакували своите плячки предимно от засади, използвайки своите остри зъби. Животното се забивало във врата на плячката, нанасяйки щети на каротидната артерия или трахея. Това водило до обилно кървение и болков шок. Алфа котките, преди да са излезли на лов, често включвали защита на своите територии. Трябва да се отбележи, че често те трябвало да се бият. Дуелите на смъртта са били доста напрегнати. След известно време някои мъжки са напускали своето местообитание и са започвали самостоятелен живот. Споменаването на подобни факти веднага създава в главите ни образи на злонамерени хищници с огромни и мощни зъби, които свободно са се разхождали из откритите пространства. Обаче според автора на скорошното проучване се е открило какво всъщност предпочитат тези диви котки при ловуването. Вместо да предполага, че техният основен избор на храна са големите животни като бизони, дивите коне и елени, учените са изследвали повече от 100 зъба от различни животни, извлечени от битуминозните езера Ла Бреа в Калифорния. Собствениците на тези останки са пометени и напълно изчезнали, например саблезъбите котки. Това проучване представлява подробен анализ на микроизносването на зъбите, както и дефиницията на съотношението на два въглеродни изотопа в зъбният емайл. Тези методи дават пълен изглед върху диетата на изчезналите животни. Въпреки че системата в началото е предполагала, че саблезъбите котки са наистина обитавали гори, а не степи, учените са изразили своята увереност по отношение на този въпрос. Според тях тези животни са използвали зона за засади, за да извоюват своите потенциални жертви. Проучванията показват, че информацията за техните нападения са се извличали предимно от умрелите животни след техните успешни атаки. Макар и много от нас да ги познаваме от научно-популярните филми и анимации, праисторическите котки наистина са представлявали мистериозна част от изчезналата фауна. Обаче този образ на дивата природа може да е заед с някои стереотипни представи. Някои филми като Синдбад и Окото на тигъра също ги изобразяват, изоставяйки вниманието на публиката върху тях. Със сигурност научно-популярните изображения въздействат на образа на саблезъбите котки. Въпреки това, когато се потърси по-дълбоко, в научните източници се откриват множество интересни факти. Например, предците на съвременните домашни котки и предците на саблезъбите котки се разделят в процеса на еволюцията милиони години преди.
Последните проучвания показват, че саблезъбите котки не са изчезнали преди 30 000 години, както първоначално се е смятало. В допълнение към това вече има сведения, като намекват, че тези големи хищници може би не са изчезнали напълно. Селските граждани в Централно-Африканските републики често разказват истории за срещи с медийно познатите саблезъби тигри. Някои дори разказват истории за срещи с горещо търсените котки от дивата природа, които все още се крият в планините на Уганда и Кения. Същевременно стои интересното предизвикателство на клониране и регенерация на изчезналите видове. Идеята е възможна, но изисква много работа и внимание върху генетичните технологии, но също така трябва да се съобразим и с реалните технически, етични и екологични ограничения. В заключение, вашите коментари и мисли по това видео са от изключително значение. Те показват интереса ви към темата и предизвикват да размишлявате по-задълбочено. Нека да продължим да изследваме възможностите и предизвикателствата, свързани с възстановяването на изчезналите видове и регенерацията на екосистемите. Останките от саблезъбите котки, които са запазени във вечната замръзналост, се явяват най-подходящите за изпълнение на всички критерии за донори на яйцеклетките на сурогатните майки. Възможно е нашето съвременно време да предостави африканската лъвица, живееща в Лабрея в Лос-Анджелес. Въпросът за защо това място е било толкова богато на останки от древни животни, включително саблезъбите котки, може да бъде отговорен чрез историческия контекст. В периода на ледниковата ера, когато нашата планета е била покрита с лед, в долината, в която се е намирала Черното езеро. Езерото е било пълно с гъстена смес или просто течен асфалт. Слой вода, допълнително вързан с засилващите блясъка свойства на асфалта. Атрактивно привличал различните представители на фауната към водопоя. Това било капан за животните, тъй като те са залепвали към повърхността. В резултат на това дори силните животни не са могли да избягат от капана. Хищниците също са били лесна плячка на езерото и мнозинството от тях са били хванати в капана на асфалта. Проучванията на нашето време разкриват масивни количества животински останки, съхранени там през годините. Изследователите от Калифорнийският университет са извършили изчерпателни проучвания върху тези останки. Съвременните компютърни технологии са им позволили да реконструират скелета на саблезъбите котки и дори да изчислят силата на тяхното ухапване. Сега се задава въпросът: има ли смел представител в наше време или саблезъбите котки най-накрая са изчезнали? Историята се пише наново, но развитието на науката продължава да разкрива нови подробности и факти. Не забравяйте да оцените видеоклипа и разбира се да се абонирате за моят канал, тъй като скоро ви очакват още много интересни видеа. А на вас видеоклипа харесва ли ви, приятели? Или какво точно не ви хареса? Бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Чао, приятели, и до скоро!